преди да кажа какво е музиката за мене, ще определя какво е музиката. Музиката е звук, който придава емоция. Това е, който дава някакъв вайб. Като слушаш музика, има емоция, има вайб. Значи правенето на музика е изразяването на емоция под формата на звук. И това е много интересно, защото има много хора, които знаят много музикална теория, знаят много за музиката, само че не могат да правят хубави песни, не могат да правят хубава музика. Много интересно защо? Еми, точно за това, защото трябва да си способен да се потопиш в своите емоции, за да можеш да правиш хубава музика. То е първото. А второто след това е практически да можеш да направиш музиката. Тоест да сложиш тези емоции под формата на звук. И то е нещо, за което не се говори толкова. Като се говори за музика, се говори за студия, за интерфейси, за плъгини, за туи, за онуи, за теория, за туи. Обаче никой не говори за самата основа на музиката, което е емоцията. И като се замислям, всъщност, то е причината толкова много артисти да използват наркотици или каквито и да са инструменти. Дори да са наркотици, да са просто стаята им да е изрисувана или да правят песни само като има хора около тях. Специфични хора, които ги карат да са в някакъв вайб, които ги слагат в някакъв вайб. То е като цяло. Ако сте виждали, между другото, рок студията от миналата ера, аз съм виждал ревюта и има някои рок студия, деца напълно черни, такива кожени столове, всичко кожено, на стената има някакви гитари, има някакви елени с някакви такова откачени неща и то и всичко е направено, като си в студиото, да си под такъв вайб, да те вкарва в такава емоция и да можеш да правиш музика. Виждал съм артисти да забравят цялата идея на музиката, която е емоцията. Опитват се да се подобрят флоу, опитват се да се подобрят римите, опитват се да пеят по-добре, опитват се битмейкъри да направят най-яката мелодия, опитват се да рапират най-бързо, да напишат най-сложния текст с най-яките рими. Продуцентите се опитват да използват най-сложните плагини, проектите им да имат най-много тракове, да е много сложно и отделят толкова много внимание на той и става супер трагично, когато той, което е най-важното, не му е отделено внимание и то е емоцията. Много е тъжно, когато е сложено толкова много работа над един проект и в него няма емоция. Просто е тъжно. Да, можеш да привлечеш хора с готиния си тъмнел, с купените си гледания, с яката продукция, с готините си дрешки, с скъпото видео. Обаче, слушам тая песен един път и не ми ли дава емоция, аз няма да слушам втори път. Точно затова има песни, които са с много зле качество, но има емоция и стават супер известни и хората много ги слушат. И обратното, има емоции, които са с топ продукция, т.е. емоции, песни, които са с топ продукция, обаче хората не ги слушат и просто няма емоция. Аз лично като чуя песен, която не ми дава емоция, обаче да речем видя, че артиста много си играл да направи железния флоу, да пише някакви рими, някакви текстове или каквото и да е, или битмейкъра много си играл. Да речем най-много да го споделя с приятел, да кажа, о, виж тук какво много си играл той. То е нещо като забележителност, о, виж го, добре, видяхме го и окей, утре вече забравям за него. В смисъл, не че забравяме, просто няма да се опусна повече. То става нещо като рекордите на Гинес човек, в смисъл, виждаш нещо и с някакъв такъв, о, то е много яко, супер. И ко, в смисъл, няма го гледам повече. Сме за кого гледам, аз вече знам кой ще стане, защото не е интересно. Защо според вас слушам песни, които сме ги слушали хиляда пъти, човек? Знаем текста сричка по сричка, мелодията нота по нота, видеото кадър по кадър. Правим го, защото ни дават емоция, не ни интересува дали е най-добрия флоу, най-якото. Не, човек, просто да, има ли вайб, дава ли ми емоция, ще го слушам. И накрая, той с което искам да завърша е практически заглавието на песента и то е какво е музиката за мен. Музиката за мен е изразяване на емоция. Това, което обясних до сега. То всеки му се пее по някакъв път, всеки му се танцува по някакъв път. Това е форма на изразяване на емоция, всеки иска да си изрази емоцията и музиката е един от начините, с които аз го правя.